Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. 395 са новозаразените с коронавирус за последното денонощие при направени 1581 PCR теста. Това означава, че 25% от изследваните са положителни за COVID-19. В болница са настанени 1500 души, като 74 са в интензивно отделение. Излекуваните за последното денонощие са 31, починали са 18 души. Най-много нови случаи има в София 145, в Сливен са 84. Противогрипни ваксини ще има по аптеките от днес следобед. Това казва в денят започва Николай Костов от Асоциацията на собствениците на аптеки. 180 000 броя плаща здравната каса за вакциниране на рисковите групи. Според Николай Костов, ваксините няма да са достатъчни и ще свършат много бързо. Навсякъде има такива проблеми. Четох скоро за Полша, за други държави. Просто е нормално хората да искат да се защитят, защото е извънредна ситуация. Беше 60 000 миналата година, сега е 70. По повод деня на българския лекар, министърът на здравеопазването доктор Костадин Ангелов поздрави лекарите с послание в социалните мрежи. В него той пише: повечето от колегите ми днес няма да празнуват, ще бъдат на работа, в болниците, в линейките, в кабинетите за консултации. Министър Ангелов отбелязва, че всяка година лекарите губят живота си, заразени с болестите на своите пациенти. Заради COVID-19 България е загубила 13 от своите лекари. Всички ние, пише здравният министър, трябва да бъдем отговорни и да спазваме мерките. Благодаря на колегите за всичко, което правят за здравето на своите пациенти. Бъдете здрави, завършва обращението си министър Ангелов. Пенсиите ще бъдат усъвременени по швейцарското правило с 5% от 1 юли следващата година. От 1 януари минималната пенсия ще стане 300 лева, а максималната 1440. Това съобщи в студиото на денят започва социалният министър Деница Сачева. Пенсионерите, които ще получават до 369 лева, ще бъдат подпомогнати и с еднократен ваучер за храна в размер на 120 лева. Промяна в размера на майчинските надбавки няма да има. Стимула в момента е по-скоро да се връщат хората на пазара на труда. А в момента има нужда от, знаете, от различни са разговорите по тази тема. Има хора, които биха искали по-бързо да се върнат на пазара на труда, има други, които биха искали да останат повече. В случая, политиката, която можем да си позволим, е да дадем универсални детски добавки, да направим така, че без подоходен тест да се взимат помощите за първи клас и за осми клас. Така че това са политиките, с които ние ще подкрепим семействата и децата. От света. Френският президент Маниел Макрон е разпоредил засилване на мерките за сигурност в училищата. След заседание на съвета по отбрана, Макрон е поискал незабавни действия за борба с тероризма. От днес започват проверки, кои са авторите на 80 съобщения в социалните мрежи, които изразяват подкрепа за убиеца на учител. Франция има намерение да експулсира 231 чужденци, които са в правителствен списък за наблюдение заради предполагаеми екстремистки религиозни убеждания. Съобщението е на Reuters, позовавайки се на полицейски източник. За сега Френското вътрешно министерство не е коментирало информацията. Учителят по история беше убит в петък. Преди това той показал карикатури на пророка Мохамед в час за свободата на словото. Британското правителство започва кампания под надслов «Времето изтича». Тя цели подготовка на бизнеса във Великобритания след края на преходния период, независимо дали ще има или не сделка за Брекзит. Планирани са срещи с бизнеса, изпращат се писма до компании с разяснения за новите митнически и данъчни правила. В рамките на кампанията ще се предоставят и съвети как да се работи в бъдеще. Брюксел се надява преговорите да бъдат възобновени, а днес главният европейски преговарящ Мишел Барния ще разговаря чрез видеовръзка с британския си колега Дейвид Фрост. В Лондон британският вице-премьер Майкъл Голф ще приеме заместник-председателя на Европейската комисия Марош Шефчович. Новините в развитие следете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето.